Здравейте, добър вечер. Аз сега ми остана малко време, пък така се слушах това, което съм говорил за Бога, доказателства и така нататък. И разбира се, много още може да се говори. Сега ми хрумва, че трябва някакси малко по-популярно да го направя, да се разбере от повече хора, защото иначе така, ако вървя на едно чисто философско ниво, имам опасението, че много хора няма да разбират и просто няма да предизвика някакъв отклик в душите им. Сега се постарая това, което там казах по един друг начин, сега да го преведа на малко по-различен език. Сега като почнат хората така да разговарят, а нормално е да разговарят и да мислят за тия неща, много интересно, понякога съвсем импулсивно, някой подхвърли неща, които, ако се подложат на осмислене, по-внимателно вникване, ще се разбере, че той всъщност той човек е така, се е твърде много подвел. Казал е нещо, което изобщо не си дава сметка какво е казал. Примерно, ако говори някой така проповедник, примерно, да каже, ето Бог създаде земята и така нататък, всичко съществуващо и като венец на творението си създаде човека. Даде му безсмъртна душа и така нататък. Значи Бог е в началото и е създател на всичко. Да, обаче това всичко, що ми творец, го е създал от нищо. Фактически. За да има творение, нали, истинско творение, в истински смисъл на думата творение, значи не трябва да е просто трансформация на едно нещо в друго нещо. Значи Бог не е заварил света в някакъв вид, пък да го е променил или да му е придал някакъв така по-друг смисъл, а е сътворил изцяло от нищото. Ето това е истинското творение и тук проличава Божието всемогъщество и така нататък. Обаче много хора, значи вижте как разсъдъка не може да се добере и не може да вникне, да схване цялата ситуация, веднага им хрумва този въпрос. Добре де, Бог, ако е създал всичко, ами кой създаде Бог? И като кажат това, се обръщат към те победоносно, нали? Така ето сразили са те. Защото Бог, пък ако допуснем, че и Бог е създаден от нещо друго, пак това нещо друго, което е създало Бога, излиза, че и то трябва да има някой, който да го е създавал. Виждате ли как безсилният да разбере нещата разум се заплита в едно противоречие така на лошата безкрайност. А кой създаде Бог, този, който създаде Бог, кой го създаде и така нататък. И много хора ето на това основание почват, нали, така да се хилят, казах победоносно и така надменно. Ето, нали, виждате ли, аз намерих една пробойна или намерих един огромен дефект на вашата логика и така нататък. Хубаво, човече, нали, ти смяташ, че си казал нещо, но дай малко да го подложим на размисъл, на осмислене твоето изказване. Даваш ли си сметка какво е Бог? Бог е вечно съществуващ. А ти питаш кой създаде Бог? Как се е възникнал Бог? Това, което вечно съществува, за него няма начало, няма възникване и така нататък. За него няма и начало и край. Бог е вечен. Съсъзвателно да питаш, а кой създаде вечно съществуващия Бог, е пълна глупост, защото вечно съществуващото няма защо да бъде и не е възможно изобщо някога да е било създавано. То просто съществува вечно. Сега обаче с вечността и с безкрайността на нашия разсъдък силите съвсем се изчерпват. Не може да си представи разсъдъка какво значи безкрайност. Ето безкрайния космос и така нататък. Нали, знаете теория на относителността. Според Айнщайн, нали, Вселената била
кръгла с неправилна форма, някакси като подобно на един картоф. Има обаче граници и се пита човек, ако отиде до тази граница и си подаде ръката отвън, дали, къде ще отиде ръката му? Защото там е границата, края на съществуващото. Разсъдъка, пък и цялата наука, ето, стига до такива неразрешими противоречия. Вечно съществуващото разсъдъка не може да си го представи. Все му се струва, че трябва да има някога, ама много, много отдалечено време, когато все пак е възникнал. Защо е така ли? Еми защото нашия разсъдък е формиран въз основа на общуването с този наш свят на материалните неща, в който всяко нещо, което съществува, си има начало, има и край. Значи подлъжи на разрушаване. Нещата, в които са около нас, които ни заобикалят, са преходни, изменчиви. Те преминават от едно в друго състояние, трансформират се и се разрушават, пък от разрушеното възниква нещо ново и така нататък. И след като нашия разум е оформен в общуването с един такъв свят, за него, значи, понятието за безпределност, за безграничност, за вечност и така нататък не му е по силите. Винаги разсъдъка си представя, че съществуването е времево, ограничено във времето. Вечността няма край във времето, няма краища, нито едно. И ето по тая причина се забъркват в противоречие и виждате, аз ви дадох един малък пример, когато някой се задея кой създаде Бог, а Бог е вечно съществуващият, такъв всъщност не знае какво говори. И вместо да се така да хили и да казва, ето видяли как бързо те победих, а той всъщност е казал една глупост, не си дава сметка и не може да схване. И аз като почна да им обяснявам, че, нали, Бог, бидейки и вечно съществуващ, пък той е същевременно и истински съществуващ. Той е най-съществуващото нещо. Съществуващо в най-висша степен. Значи, извор на живота и същевременно и принцип на самия живот. Аз съм пътят и истината и живота. Тия думи са неизвестни и така нататък. Та, исках едно такова малко уточнение да внеса, да допълня. Разбира се, темата е безкрайна. Ще продължа друг път.